Да, бе. Кога мина през пубертета? На 7 ли? Ага. Сякаш си в средата на 20-те. Макуейт, а? Да. Макуейт, четох досието ти, имаш много таланти, младежо. Какво беше това? Проклятие, не вдигай ръка към мен. Смятам го за заплаха. Исках да кажа, че аз съм Дък. Аз съм Дък. Макуейт. Аз съм Ето, Ето там пише. той е брат. Бил си най-добрият спортист. Да, аз съм Дък Макуейт. Звездата на пистата. Звездата на пистата. Това е брат. Феноменът на науката. Той е мъкъс. Фаза 1. Хиляне. Това смешно ли е? Фаза 2. Голямо затъпяване. Значи ти си Дък. Ти си Дък. Ти си Дък. Ти си Да, Дък. да. Ти си Дък. Ето какво. Аз съм Дък, бе. Отборът ми е пълен с физически некадърници. Ако не бях треньор, щях да се скъсам от смях. О! Са парализирани, но съм треньор, за това ми трябваш ти. Трябва ми Дък Макуейт. Ясно? Искам да тичаш последен в щафетата на днешното състезание 4 по 400 метра. Не ми духай, синко. Аз не съм Аз те си тренирал. тренирал. Момчета, не ме карайте да ви водя при директора. Имаме ли сделка? Имаме. Да. Супер. Това не ни харесва. Прибери си езика. Прибери го и затвори устата. Какво правиш? Спри. Това не е зле. Не. Добре, ето. Ей, да не сте трусани. Не. Не. Добре. Една частица прави ядрена реакция. Променяме атом и изотоп в радиоактивен паек. Да. Ето. Слайдата му. Fuck you. Фаза 3. Фаза 3. Върши го самочувствие. Добре, готови сме. Готови сме. Готови сме? Готови сме. Готови сме. Уху. Натисни клавишите. Натисни клавишите.